Драмата в Казанлък започва малко след 22 часа с нощи, когато на телефон 112 анонимен младежки глас съобщава за взривно устройство в бар Панорама в хотел Казанлък. Освен хотелската част, към сградата има няколко заведения. Веднага 5 патрулни автомобила и полиция пристигат и обезопасяват района. Полицията постъпи по адекватен начин, както и управителите на хотела и служителите, и евакуираха целия хотел. Как се прави? Нормално. Извършен е щателен оглед, при който взривно устройство не е открито. При всеки подобен случай на извършителя ще бъде търсена пълна наказателна и административна отговорност, предупреждават от Министерство на вътрешните работи. По повод на тези обаждания, в закона са предвидени два различни реда за търсене на отговорност. Единия в закона за Националната система за спешни повиквания, един европейски номер 112, са предвидени глоби за подаване на такива неверни съобщения, които в зависимост от последиците, които предизвикат и повторяемостта, достигат до 40 000 лева. А е предвидено и наказателно отговорност в наказателния кодекс, член 326, който предвижда лишаване от свобода до 2 години. Органите на реда продължават работа по случая.